И здравейте, дами и господа, аз съм Ленс БГ, вие сте с първи епизод на Clash Royale. Започваме на нова поредица в канала си, се надявам да ви хареса. Както виждате, аз съм в някакъв клан, в който, съжаление, губим войната. Мисля, че всички, които гледат този епизод, знаят играта Clash Royale, така че няма смисъл да обяснявам какво се прави. Са доста популярна и в последно време играта. Така, старай се направя битките в клана, които съм изпуснал. Ами, добре. Първо ще стартираме с битките в клан битките и после ще преминем към дигането на купи. Ще покажа и колко купи съм. Аз показах, но вие може би не видяхте, защото беше само за малко. 8000, около 8500 купи съм. Така, сега ще играем с този дек. Избирам. И се надявам да спечелим точки за нашия клан, защото сме на последно място и най-вероятно ще изгубим войната. Така, елит барберенки, така, пускаме скелет армия и ловецът на глави. Пускаме сега да преш един феникс да пази скелета на армията, но не трябваше, защото само си бих елексира. Тук пускаме един къщичка за скелети. Можем да спрем така. Се надявам. Не, това е доста лошо. Мини пека. Лошо. Не, той ми пусна и гоблинка. Не. Няма да стане тази работа, моето момче. Няма как да стане, разбираш ли? Нападаме с скелета на армия. Лошо. Magic Archer. Как ще ме с Magic Archer, човек? Ще ти взема кулата, що си такъв гадняр, бе. Надявам се да чувате звука на играта, може би е малко сотно. Бързо лайтинга, да може да трепто. Yes. Добре. Супер са, щом фанахме Magic Archer, добре. Добре, това е добър. Warplate, амбатлянце, имам няколко емотиконки, това са ми, които използвам. Това си май нямам други. Все още не съм пускал меганайта, но то е за разковничето. Чакаме елит барберенките от тази страна, от лявата страна и му пускам меганайта. Пускам един лич тук. Това пълно стана, бе, човек. Що не атакува? Що не защитава? Това да не се отказва. Лошо. И той има меганайт. Лошо стана тук. Бързо скелети от тази страна. Скелети. Супер. Пък верно, че имаше такова. Много електричество. Не, пак удари два пъти вече. Не, що си хъба елексира, бе? Не, лошо стана тук. Как събра за мен най-добре, откъде толкова елексир, бе? Мини пека. Как, бе, човек, пускаш толкова карти, бе? Загубихме, дами и господа. Първата битка. Загубихме. Такова сега, какво направим? Първа загуба. Доста лошо. Ще играем с този дек. Този дек, между другото, мисля, че ми е най-добрият дек за клан битките. И се надявам да спечелим. Както виждате, играем лава, раунд и балон. Но защо имам само спелове, бе, човек? Първоначално доста тъп спа. Добре, поне не ме удари. Пробвам с един балон и барбериани, да ги клонирам. Добре, ще пробваме. Не, ще ги рейджим. Рейдж, баце, давай. Стата ми е балона тук да стигне до кулата. Да, ето. Штрънк. Сега бомбата. Бум.
Пускаме Canon за защита и сме доста добре. Ха, тъпия Вайнс, брат. Добре, все пак направих повече демидж от него. О, добре. Такова ми е статъка. О, това беше грешка. Ще режем барбираните. Жум, давай спартанци, атака. Добре, заминем околото. Сега клонирам Алаханта. О, супер. Супер се получиха нещата. Супер. Ох, къде ми пускаш хокче? Ти умираш, бе. Ти умираш, разбираш ли ме? Ти умираш. Добра игра. Сега всичко се реши от тази битка. Лошо, защото тя двата дека ми са слаби. Но се надявам да бием. Той им пуска процеса. Пуска ми. Той ми пуска майнер. Но сега аз съм с елитките. Сега ще ги пусна. Не исках да предпазя прилепите да предпазя исках. О, супер. Стана 700 живота. Пускаме тук един дефенс, да съберем малко елексир. Това го пускам от тази страна. Да може да прехвърляме бомбата от другата и да го вземем. Разбирате ли? Ето сега правим така. Пускаме така. Бам! И отиваме от другата страна. И той им пуска майнер. Нищо по нещо не умре майнера. Не, ще му пусна един майнер. Така да удря тамка леко. Штрик. Poison. О, супер. Мареха му прилипчетата. Сега с моите прилипчета ще убие неговата армия. Добре. Тя няма да прави демидж. Добре, принцесата ще посменим лока така. Да убиеме. Къде да вземем за принцесата? Добре, пускаме така. Тук така. Добре, спряхме и тия гардове. Лошите гардове. Тук ще му вземем кулата, но тук той да не вземем нашата. Ето, пък ми пускат такива гадни. Супер, това фана кулата. Браво. Не можа да я вземе. Нямам се да успея да защитя супер и принцесата. О, това беше супер защита от моя страна. Супер. Втора победа. Добре, първи път загубихме в втори път го оттупахме малко. Така набързо го наплескахме. И победа! Аз съм най-добрия. 600 точки взимаме. Отваряме съндък. 170 команд карти. Така. О, 28 елексир голема. Супер! Тъпо. Тук има някакъв китарист. Скелетъл китарист. Това е моят дек. С този дек играя на 21 арена, мисля, че съм. Дали? Не, 22 арена.
22 арена, освоили 587 купи. Тук е малко съдъче. О, 4 звезди! Май, 500 common карти. Какво ми са common карти, бе? Мога да си дигна елитките, но те ми трябват. Много карти ми трябват за елитките, бе. Както и да е. Време да направим една истинска игра в Clash Royale. Ще опитаме да станем 8600 купи в този епизод. Буквално ми трябва една победа, но тук нивото е доста сериозно, така че не знам дали ще спечеля тук. Пускаме един Knight отзад. Пускаме една Inferno тавърка, така. Добре. Така. Сега ще направя една комбинация малко тук така. Съдявам Golden Knight да ударя, защото сигурно ще спре пекта. Ами не, явно няма да спре нищо, защото сигурно се отказа. Добре. Пускам лъчката да подкрепяме. Благодаря, братлянце, за победата. Ще му се изкефиме така. Това няма да стигне да бием, бе. Не, бе, що отиде на тази кула, бе, тапак. Еми, малко се излъчихме, но сега ще му пуснем пекото. И пак пуснахме на другата кула. Нищо, няма значение. Важното е, че печелим. Штрак. Еми, първата игра беше доста скучна, защото противникът се отказа. Дали му спра интернета, дали му направих някаква комбинация, не знам. Пускаме още една. Веднага пускаме още една игра. Добре, този път пускаме Witch отзад. Пак ще му правя комбинации, като това ще му пусна из едната страна Witch и Wizard, а от другата страна ще му пусна мини пека. И се надявам да тръгне да спира Witch и Wizard, да остави мини пеката, да можем да вземем кулата. Не, той ще ги спре и двете. Лошо. Лошо. То може да играе лошо. Не бе, човек, какво става, бе? Той има 15 лева Goblin Barrel. Какъв си ти, бе, човек? Какъв си ти, оттегнеш ще 15 лева карти, бе, човек. Ждум! Много ма кефи гола на Найт, като се засили, има трасни меча в главата. Айде ги пека има това, бе. Стига, бе, братле. Той е много мощен, той ще ни бие. Няма да се отказваме, не, никакво предаване. Няма да се предаваме, ще играем на макс. И аз го имам това, момче. И то го няма, но той има еволюция. Той е много мощно, бе. С еволюции 15 лева Goblin Barrel. Какъв си ти е то? То не е фиртъплей играч, то е платен играч, то е дал пари за играта. Аз усетам него, усетам го Тос. Дал пари за играта. Между другото, аз не съм дал нито един лев за тази игра. Това си е развитие без пари, така че това е чисто обикновено развитие. Ей, как ще пуснеш, бе, човек? Аз трябва да се пазя от Goblin Barrel, сега ще го фърли, ще ме бие. Трябва да ми стрели. Стрели ми трябват, братле. Загубихме. Случва се и такива неща. Well played, братле.
Добра игра. Good game. Ами така, една победа, една загуба. Нищо не направихме. Поне да си минеме... взехме втора ключата революцията. Трябва да ме още... 250 секунди трябват още. За да взема и третата карта на революцията. Това съм на 184. Сигурно няма да успея да взема. Тук има още една битка, нали, да. Вече направим и не. И мисля това да е за първи епизод. Се надявам поредицата да ви хареса. Ако така, струшете лайк бутона, за да стигнат повече хора и се надявам да продължаваме да качваме епизоди. И тук май ще се пада. Така го сетам. Така го сетам аз нещата. Не може да ми убиеш един арчерка. Собак. Тук му правим атаката на бързата атака. Хора и... Как ще имаш вещица? Ти си една пълна вещица. Ти си по-голяма вещица в вещицата. Сега как ще го спрем това с тази вещица? Като имам само гоблини и принцеса враг. Взема какво такова направя, аз нямам защита тук това. Той не че това силен, аз просто нямам защита, това да всичко ми е атака и нападение, което не е някакви слаби карти. Няма, ще загубя тази игра, аз не мога да го спра това. Това беше. Загубихме. Добра игра беше. Да. Добра игра. Реплей, братле. Завършим епизода с загуба, започнахме с загуба. И се надявам да ви хареса епизода. Слушайте лайк бутона и се виждаме когато. Чао, чао!